Тази година тази кампания се осъществява и със съдействието на Mtel. Вече 13 години ние ви показваме героите на България. Ще продължим да го правим, докато у нас се раждат и реализират достойни българи. А сега, моля да станем на крака за химна на Република България. Така пристъпваме към награждаването на първата група отличени, а ето и техните истории. Десислав Наков от Враца. Той спаси 11 души по време на голямото наводнение в Мизия в началото на август миналата година. Съпрузите доктор Ферхат Ахмет и Филиса Видин от Кърджали. Лекарят от спешна помощ Ферхат Ахмет рискува живота си, за да спаси пациент. На 21 септември 2014 той е изпратен при ужилен от стършел в критично състояние на изолиран бряг на язовир Студен Кладенец. Пресякал язовира с лодка на пожарната, която обаче не могла да достигне до бреговете. Лекарят, който не може да плува, се хвърля във водата и с риск за живота си успява да достигне сушата, където спасил пострадалия. 4 часа неговата съпруга, лекарката от спешна помощ Филиса Бедина, газила преспи по време на снежното бедствие тази пролет, за да достигне до болно бебе в село Рани Лист. Детето получило алергичен пристъп и само бързата намеса на докторката спасила живота му. Десислав Димитров от Силистра. Той спаси от удавяне 13-годишно момче, паднало от Дунава. Извадил детето без жизнени функции и го спасил с изкуствено дишане. А сега моля на сцената да заповяда Борислав Зюмбюлев, главен редактор на Вестник 24 часа, който ще връчи наградите. Заповядайте. Здравейте и добре дошли на всички. Много ви благодаря, че сте тук след нас, господин Борисов, на този празник на солидарността. Да викаме наградените. Добре, моля на сцената да заповяда Десислав Наков, доктор Ферхат Ахмет, Филис Савидин и Десислав Димитров. Заповядайте. Аплодисменти за Десислав Димитров. Ферхат Ахмет и Филис Савидин. Честито и благодарен си от името на всички. Вие спасявате животи. Благодаря.
Следващата група. Следващата група достойни българи и техните истории. Аладин Харфан, бизнесменът полага огромни усилия за подпомагане на бежанците у нас още откакто започна вълната към България. Като начало праща храна в лагерите за бежанци, дава храна и подслон на бежанци в сграда на своята фирма. По-нататък създава програми за адаптация, назначава бежанци във фирмата си, работата им осигурява доход, така че семействата им да не гладуват. В същото време тези хора се обучават за работа, научават занаят. Отец Йордан Георгиев от Асеновград. Всяка седмица поп Данчо храни по 100 бедни в храма Свети Николай Чудотворец. Води два безплатни кръжока за деца, единият по пеене, а другият по английски език. Негова е заслугата да се възроди единствени обичай в България – калинички. Георги Симеонов от Горна Оряховица. Вече 6 години, всеки път в края на декември се превъплащава в дядо Коледа и дава подаръци на деца, а събраните пари дарява за болни от детска церебрална парализа. Самият Георги от рождение страда от това заболяване. А сега моля на сцената да заповяда генералния директор на Българската национална телевизия Вяра Анкова. Тя ще връчи наградите. Имате и думата. Аз мисля, че на такива церемонии каквото и да кажем наистина е малко. Можем дълго да говорим какви дефиниции има думата достоинство и как тя характеризира една личност. Но за мен лично достоинството е да можеш да дариш радост, да дариш надежда. Затова първо поздравявам 24 часа за прекрасната инициатива и с радост ще кажа едно голямо благодаря на наградените. Моля на сцената да заповядат Аладин Харфан, отец Йордан Георгиев и Георги Симеонов. Аплодисменти за тях. Честито моля да се обърнете към фоторепортерите. Отец Йордан Георгиев или дядо Коледа. Георги Симеонов. Благодаря ви. И следващата група. Атанас Иванов от Смолен, който ремонтира със собствени средства параклиси и църкви в смоленското село Чукманово. 47-годишният родопчанин продава имоти, за да осигури финансиране за ремонта на рухнали храмове. Ислям Атакан, който събира пари за ремонт на джамия и църква в селото си Малиново Ловешко, както и за реконструкции на читалището и училището и за откриване на музей. Философията му е, че религията трябва да обединява, а не да дели хората. Йордан Димитров от Българската национална телевизия, автор на журналистическо реалити и предаването България от край до край, което показва живота на българите в отдалечените гранични райони. И сега моля на сцената, за да отличи наградените, да дойде директорът на Националния дворец на културата Мирослав Боршош. Заповядайте. Добър ден, добре дошли двореца. За нас е истинска привилегия да сме домакини и партньори на това наистина достойно тържество. А за мен е лична чест да наградя тези хора, защото показва, че вярата не живее само през религията. Тя всъщност живее най-силно в сърцата и в умовете на тези хора и се радвам, че днес разбираме, че България от край до край е пълна с тях. Моля вашите аплодисменти за тях. Моля на сцената да заповядат Анастас Иванов, Ислям Атакан, Йордан Димитров. Честито.
И следващата група. Михаил Христов. Като дете, токов удар го оставя без ръце. Въпреки това той започва спортна кариера, прави 8 поправки на европейски рекорд по скок на дължина и получава 2 световни титли за младежи и за мъже в същата дисциплина на игрите за хора с увреждания. Възпитаник е на известния лекоатлет Петър Дачев. Марин Карабелски от Сандански, служителят по сигурността в кметството, спаси горящ човек на 4 ноември в двора на църквата Свети Свети Кузма и Дамян. Получи леки изгаряния на ръката, но успял да спаси Николай, който в момента се възстановява в Пирогов. Илия Костов от 7 години облагородява междублоковите пространства с всевъзможни материали в квартал Възраждане във Варна. Сам е направил цял километър пътеки. Марин Николов от Нова телевизия за серия от разследвания за кражби на публични средства от БДЖ довели до уволнения във фирмата. Моля на сцената, заповяда министърът на младежта и спорта Красен Кралев. Заповядайте. Добър ден. Сигурен съм, че доброто е доминиращо във всеки един българин. Не съм сигурен обаче дали ние като общество достатъчно често поощряваме всяка една спонтанна негова изява. Затова нека да благодарим на организаторите от 24 часа и БНТ и спонсорите на събитието, че за 13 път отличават най-достойните българи. Тези, които ни карат да се гордеем, тези, които правят добро, без да очакват това нещо да бъде публично отразено или да получат публично признание. Респект към тях. Моля на сцената да заповядат Михаил Христов, Марин Карабелски, Илия Костов, Марин Николов. Честито! Още веднъж честито и аплодисмент. Благодаря ви. Следващият достоен мъж е Красимир Андреев от село Нова Махала, Старозагорско. С каруцата си и коня Абърдин той евакуира свои съседани по време на наводнението там през декември. Моля на сцената да заповяда Ива Стоянова, изпълнителен директор на канал 3. Имате думата. Добър ден на всички. Благодаря на 24 часа, че направи канал 3. За канал 3 възможно да е партньор в тези награди. Благодаря на колегите на канал 3, на зрителите, които гледат сега, тъй като излъчваме директно, защото вярвам, че именно ние медиите носим отговорността да правим герой хората, които получават награди днес, защото Красимир Андреев и конят Абърдин спасиха много хора от едно село, голямо село в България, 800 човека, което за пореден път доказва, че не е важно каква кола караш, защото каруцата все пак е кола също. Важно е какво сърце се вози вътре, така че благодаря и с удоволствие ще наградя този човек. Благодаря. Моля на сцената да заповяда Красимир Андреев.
Дами и господа, нека ви разкажа още една история. Габриел Ченчева, ученичка от 11-ти клас в математическата гимназия Константин Величков, Пазарджик, е главен организатор на по-голямата част от повече от 10 благотворителни акции сред ученици, родители, учители в нейната гимназия и други училища в Пазарджик за операции и лечение на нейната съученичка. 18-годишната славянка Тонева пострадала при тежка катастрофа. Моля на сцената да заповяда Илияна Захариева, директор на корпоративни комуникации на МТЛ, за да връчи специалната награда на МТЛ. Добър ден, господин Борисов, госпожи и господа министри, дами и господа. МТЛ подкрепи това събитие, защото вярва в достойните българи. В МТЛ имаме една социално отговорна програма «Поколение с бъдеще», в която подкрепяме именно младите, талантливи, амбициозни хора на България, защото за нас те са бъдещето. И съм изключително щастлива, че ще дам награда именно на такъв млад човек, но освен отговорен, той притежава и нещо много повече, голямо сърце, а всички хубави неща се случват със сърце. Така че с удоволствие ще наградя Габриела и ви благодаря за тази възможност. Габриел Ченчева, заповядайте. Сега ще наградим още двама достойни българи. Димитър Христов, машинистът на влак, който спаси 95-ма пътници при инцидента край село Мурселево, когато огромна скала падна на релсите. Христо Тодоров, като директор на пожарната в Кърджали, координира денонощно действията на спасители и доброволци по време на снежното бедствие в Кърджалийско през март. Благодарение на него са спасени родилки, болни и възрастни хора. Моля на сцената да заповяда госпожа Силва Зурлева, член на борда на директорите на Нова Broadcasting Group. Здравейте, на мен ми е много трудно да намеря думи за да изразя своята признателност към тези хора. Всяка година имам тази чест да присъствам и всяка година мисля се повтарям, но не мога да кажа нищо повече от това, че тези хора са нашата надежда. Просто след като има такива българи, значи надеждата е жива и имаме бъдеще. Благодаря. Аплодисменти за Димитър Христов и Христо Тодоров. Заповядайте при нас. Благодаря ви. И още двама достойни българи. Васил Петков Гмуркача от Велико Търново. Той спаси 4 души, между които и дете от потопа край Дебелец миналия юни. Колата им била отнесена от пъти от приливната вълна и те били на косъм от удавяне. Кадир Яха, кмет на село Безводно, разчиства партини към откъснати махали на селото по време на снежното бедствие през март, за да достигне до затрупани от снега къщи на възрастни хора. Пътят до селото беше отнесен от свлачище и Яха пренася на гръб и иска търи храни за съселените си. Моля на сцената да заповяда господин Павел Станчев, главен изпълнителен директор на BTV Media Group. Щастлив съм, че мога да връча наградата на тези двама достойни българи. Васил Петков, един гмуркач, който обикновено става водолаз, за да се наслаждава на красотата на океанското дъно. След това участва в Survivor.
В един момент обаче камбаната звъни. Това е на 19 юни, ако не се лъжа, миналата година, когато от ледените води на Белица той спасява през нощта 4 човешки живота. И втория човек, кмета, за който чухме, който сам разчиства снега през март, за да могат хората в откъснатия участък да оцелеят. Нека да заповядат на сцената. Васил Петков и Кадир Яха. А ето и следващите истории. Николай Градев от Бургас, Николай Кирилов от Кюстендил и Марин Гърков от Средец. Те спасиха даващи се хора от водния ад край Отманлив нощта на 6 септември миналата година, когато водата отнесе в дерето край пътя Созопол-Бургас няколко автомобила. Красимир Калайджиев по време на снежното бедствие през март, спасителят от пожарната Смолен, участва в операция в района на местността Печинско. По спасяване на семейство предстояло 17 часа в автомобил в снега. Калайджиев пътува 4 часа, за да достигне до тях. Филю Стоев, кмет на Димитровградското село Странско. Той спаси десетки свои съселени по време на потопа след скъсването на язовирна стена на селото през септември 2014. Атанас Иванов от Мадан, по време на снежното бедствие през март, пожарникарят пътува с часове в преспите, за да достави на бедстващи хора лекарства и храна. Моля на сцената да заповяда Лиляна Павлова, министър на регионалното развитие и благоустройството. Добър ден, уважаеми дами и господа. За мен е изключителна чест да имам възможност да връча тези награди, защото в бедствията и миналата година и тази година, за съжаление, много такива ни сполетяха, бях на място и имах възможност да видя с очите си тази самоотверженост в хората, които правиха всичко от душа и сърце, без дори да очакват и морална награда. Затова искам да благодаря на 24 часа за тази инициатива, защото считам, че е редно, достойно е те да бъдат показани, да бъдат наградени. Със сигурност има още много, които заслужават награда, но дори и днес в тази зала има един особен заряд на всички тези хора, които са нашите герои в мирно време. Затова искам да направя един дълбок поклон пред вас, пред всичко това, което правите. При нас да заповядат Николай Градев, Николай Кирилов, Марин Гърков, Красимир Калайджиев, Филю Стоев, Атанас Иванов. Аплодисменти за тях!
Уважаеми гости, тази година даваме и специална награда за българските доброволци. Всички знаем, това беше много тежка година, в която страната ни беше сполетяна от редица природни бедствия. Това обаче ни донесе една добра новина, че в България има много доброволци, които са готови безкорисно и самопожертвователно да се отзоват на помощ на хората в нужда. Нашите кореспонденти издираха някои от хората с голямо сърце, които след бедствията помагаха на пострадалите. Сигурни сме, че има и още много. Затова ние отличаваме всички достойни доброволци тази година с колективна награда за доброволците. А сред тях певицата Тони Димитрова, която оказа помощ на пострадалите от голямото наводнение в Мизия. Тя видяла по телевизията пократителен репортаж за бедстващите хора и нуждата от доброволци и спонтанно решила да се включи. Веднага тръгнала от Бургас до Мизия, където се представила в щаба на доброволците и се включила в разчистването на пострадалите от потопа къщи. Филип Николов и Мирослав Иванов от социално-учебно-професионален център Анастасия Железкова във Варна. Млади хора с увреждания, които участваха две седмици в акциите за помощ на пострадалите от наводнението в Аспарухово. Юсеин Мехмед от Черноочене по време на снежното бедствие през март затваря за 10 дни ресторанта си, за да помага на хората в нужда. С джипа си изтегля закъсали автомобили, пренася хранителни продукти, превозва болни. Антон Хикемян от BTV, който организира екип и сам участва в помощта за пострадалите от наводненията. Моля, за да връчи наградите, при мен на сцената да заповяда Венелина Гочева, издател на вестник 24 часа. Днес 24 часа преброи, че от началото на тази инициатива са били наградени 423 българи. Аз смятам, че цифрата не е коректна, защото това са само тези хора, които са били забелязани от свои приятели, свои близки, от свои съграждани и медиите са разказали техните истории. Аз съм убедена, че националният отбор на добрите българи е много по-голям. И смятам, че всички ние работим този отбор наистина да обхване цялата държава, защото имаме нужда да бъдем добри. По Великден започнахме една идея, много импулсивно, без да знаем и много изненадани какво се случи. Поискахме българите да разкажат за своята църква, мястото, където живеят, какво състояние, кой се грижи за нея. Невероятно получихме хиляди писма, хиляди снимки, което ни убеждава, че имаме нужда да запазим вярата си, защото тя ни прави добри. И мислим наистина да съберем всичко това, което ни разказаха българите и показаха за тези църкви, да ги изпратим в Министерски съвет и да направим една карта на вярата, която трябва да бъде запазена. Благодаря много на всички доброволци. Наистина това е тежка година, в която показахте, че добротата и че помощта е най-важна за нас, българите. Заповядайте да получите своите награди. Благодарим на всички доброволци в България и на отличените. Тони Димитрова, Филип Николов, Мирослав Иванов, Юсеин Мехмед, Антон Хикемян. Казвам, че добрите хора са повече, просто ето заповядайте. Аз искам само да подчертая едно нещо. Първо благодаря на 24 часа за това, че не прие за наградата. Но пак искам да подчертая, не е важно толкова наградата. Важно е сърцето, обеща да дадеш на хората, които страдат. Искам да благодаря на Анастасия Железкова, ръководителите и на господин Петров за това, че ни дали съдействието
тези 24 човека, ние децата, които сме по възможност, ако ще и за развеждане, за ръце, сакати или с крак, кой колкото можеше. Искам да благодаря на Господа, че има такива хора. Уважаеми госпожи и господа, и след толкова драматични истории, стигаме до една от най-вдъхновяващите през изминалата година, а именно представянето на Крисия, Хасан и Ибрахим на детската Евровизия. За техния успех обаче стоят усилията на една специална жена. Свилена Дечева, вокалната педагожка на Крисия, която я подготви за големия успех на Евровизия. Госпожа Дечева е откривателка и на други деца таланти, преподавателка с голямо сърце, която вдъхновява децата и ги учи да не се предават пред трудностите. А сега за мен е чест да поканя на сцената премиерът на Република България, господин Бойко Борисов. Той ще връчи голямата награда. Имате думата, господин Борисов. Имате думата. Добър ден и да поздравя 24 часа и БНТ за тази инициатива, която в годините се върви добре. Да поздравя останалите медии, които са тук, защото тези герои са на всички нас и ще бъдат показани или разказано за тях в утрешния ден или още в днешния. Действително, едни са избрани и още веднъж поклон и браво на това, което са направили. Виждате, че тук на сцената излязоха и християни, и мюсюлмани. Това е силата на България. Всички, заедно, независимо от религията, да проявяваме доброта и да бъдем достойни българи. Кумано видяхте тези, където се мерят кой е по-достоен, по какъв начин го направи. И никога това не трябва да го забравя. Искам да кажа на госпожа Гочева. Само за тази година 68 милиона са за църкви и джамии. Над 300 църкви, манастири и джамии са направени по време на нашето управление. Оттам назад върнете, ако са повече от 30, съм готов да споря. Така че, благодарение на екипите в Фонд земеделие, по европрограми, в момента стотици обекти се правят. И вярвайте ми, отчето е тук, Данчо, ще ви каже, когато отиде да пее или да прави мероприятие в нова или обновена църква или манастир, и народа, и хората виждат, че се въздигат. Вчера една църква открихме, 300 година е съборена. 300! 1930! 2015 я направи. Голяма радост за хората там. Когато говорим за достойни българи, искам да кажа, че багеристите, които бяха по свлачищата, скали по 20-30 тона висят на тях, теги, за да пуснат път и работа. Тези, които взривяваха камъни, по време на наводненията, леците, докторите знаят как са спасявали хората там. Всички рискуват. Пожарникарите добре бяха представени, те всеки ден си на своя пост. Какво ли не военните, алпийския батальон, всичката тази техника, кабината на Камацуто е 10 метра висока. Смятай как се катери тази техника по тези кози пътеки да направи път да минат линейки. Всички са хиляди сигурно герои тази година. Ми спешна помощ докторите, ми военните, които са в чужбина на мисии. В много професии всеки ден рискуват хората. Затова им кажем благодаря. И кажем и на вас благодаря, защото
Това може да го правите и всеки месец и пак ще има достатъчно. Мобилтел може да фалира, но с пликчетата. Но действително имаме чудесен народ. И ако бъдем малко по-добри, по-ведри, повече обръщаме внимание на това, което правят хората, ако сме по-тежки към нарушителите, защото Бог да ги прости, това е 19 годишни деца загинат нощта. Цяло село ги е гледало как карат цял ден. Криво разбраната добрина. Ако е имало съсед да се обади на полицията, да дойде да ги арестува, да ги спре, да им вземе книжките, щяха са живи. Ако имаше гражданско съзнание. Не може на всяка улица да сложиме легнал полицай. Не може на всяка улица да сложиме патрул. Ако комшиите, съседите, сутрин да ги слушах по сутрешните блокове, всички казват, ме така карат. И като карат, обадете се в КАТ. Колко пъти дойдоха полицаи, ги помолихте да ги арестуват. И като виждате как карат, кажете им. Това са жертви на хора, които те първа трябва да живеят, да работят. Техните семейства с години няма да се възстановят. Това е тежка загуба за държавата. И във всеки един план. Дайте да им обявиме война на тези. Джигити ли са? Какви са? Като го видиш, звъни, алармирай, застани пред колата. Ще се сърди майка му след това, че се извикала полиция. Па ще му спаси живота. Не може да гледаме така да карат студенти всяка година. Цигани я правят, да ми извиняват, ромите. И всички ние да го приемаме. И да чакаме да дойде 24 май, за да отброиме колко студенти са се убили, абитуриенти, прощайте. Не може това да е истина. И ние да го считаме, че е нормално. Отварям вестниците на първа страница или бутария, как си излезли от колите. И това е риск. Как ги пускат родителите? Защо ги пускат? Учителите, защо го правите? Защо участвате изобщо на тези балове по този начин? Да не си разваляме празника, още веднъж да честита, но огромна роля на медиите виждам тук. Огромна роля. За друго не съм ги молил, но това са животи. Тук сваляме шапка, че спасили едно бебе. 5 души загинаха днес. Отгледани бебета. Точно да влезат в живота. Кой да накажем? Благодаря. Моля на сцената да заповяда Свилена Дечева. Аплодисменти. Нека да дойдат и Крисия Тодорова, Хасан и Ибрахим Игнатови, които с таланта си развълнуваха цяла България. Заповядайте. Моля на сцената да заповяда и Венелина Гочева, за да участва в награждаването. Съвсем накратко ще ви благодаря от мое име, от името на децата. И знам, че те ще са съгласни с мен. Ако сме ви накарали да бъдете щастливи, ние сме още по-щастливи.
Благодарим ви. Работете за децата на България. Те заслужават. Искате ли да опитате и вие? Заповядайте. Заповядайте на микрофон. Срамуват се. Имаме го, да, имаме го в програмата. Добре, благодаря ви много. България се гордее с вас. Продължавайте така. Всъщност сега искам да поканя на сцената за обща снимка всички наградени и всички отличаващи. Заповядайте.